става? Какво става, хора? Съм в геймплей. Днес ще си направим наш World, в който ще правим Storage Room. Първата ни задача е Storage Room. Така... Не, то няма да е си, то ще е факт. Имам нов микрофон. Така, това не ми трябва. Опс. Който е свързан с телефона ми. Пистон. Не беше такова. Пистон. Пистон. Къде е пистона? Да. Аре бе, аз съм забрумал. Това ми трябва. Редстоун стига 15 блока. Репитър ми трябва. Редстоун. Репитър. Стъкла. Репитър, стъкла, бутон. Да, това е. Опси. Няма да ми това нещо. Малко град, защото знам, че ще има объркваници. Така. Така. Ще ви покажа как може да си направите огнище в Майнкрафт. Той е бък. Ама след това. Или първо огнището, защото е... Опси, така ще ги направя. През 3 блока. Не бе. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Добре. Правим така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чакайте. Тук няма да има честове. Аз съм бъркал всичко. Та хора, сега първо ще ви покажа огнището. Това ще го разруша и тогава. За това ви трябва едно торч, един торч, лодка и най-накрая. Така, сега един торч и отгоре една лодка. Опа! Трябваше така една лодка. Опа! Една лодка. Две лодки. Не бе! Една лодка. Две лодки! Ма защо така сад? Една лодка точно. Две лодки. Три лодки. Но моля да сложа една. А защо при мен не става, при другите става? Не, аз знам още на огнище. Което много всички би трябва да го знаят. То ви трябва за това. Една запалка. Един флент и това. Значи правите така. След това правите така. След това взимате такива слабове. Правите около огъня. Това. Така. Така. И познайте защо. Защото тук, примерно, вижте сега. Тук, примерно, вижте, нали, запалва се. А вие искате, примерно, да направите къща и отдолу да има огнище. И за този случай се подпалва всичко, нали? След това махате всичко. И никой не разбира защо подпалва. Защото огъня, нали, фърчи. Затова правите така, къде тъпя на стълбен трябва това. Така, това правите. Нали, това може да... Това ще ви е слаб, но аз само така го правя. И аз този слаб сега ще го щупа. Айде. Правите така. Над огъня. Тук аз си ги слагам, си го правим само. Това го махате. Тук си правите едно блокче. Това го оставяте, ама абсолютно задължително. След това правите тук едно, тук едно, тук едно, тук едно. По този начин може. И го запушвате, за да не ви гори. Или пък само по този начин, който е първия. Ето така. Слагате отгоре и после от тук правите така. От тук правите така. Това го запушвам. От тук го чупите. Правите така. Това нарочно ще го направя така, защото скопах и от тук оставяте. И оттам нататък си правите всичко. От тук са на всичките сядате и това е. Това ще е този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се, оценете клипа и бай!